пазя дъщеря си, защото ми казаха, че няма да може да ходи, докато не навърши 2 години, защото има 2 бучки под краката си. И току-що усетих нещо много горещо. Бяха много твърди, а сега ги няма. Виждаха се бучките по краката й. Музика. Какво усетихте? Усетих много горещо в краката и бедрата си. Краката и бедрата на бебето бяха горещи. Ето изцелението в краката и бебето получи изцеление. Слава на Бога! Къде са бучките? Изчезнаха. Това е дело на духа, а не дело на човека. Вижте, бебето вече няма бучки на този крак. Бебето имаше бучки, а сега няма бучки. Слава на Бога! Слава на Бога! Бучките по краката на бебето изчезнаха. Бебето ще проходи. Това не е дело на човек, това е дело на Божия дух. Лекарката, която нямаше да проходи. Че нямаше да проходи, докато не навърши 2 годинки. Бебето имаше бучки тук по краката си. И тя казва, че усетила краката на бебето топли. И е свалила чорапите си и няма бучки. Щастлива ли си? Защото си щастлива, защото тя вече ги няма и ще може да ходи. Слава на Бога, ние даваме. Слава на Бога, ние даваме. Слава!